Виновничка София, за цялата фамилия, за всички гости, нека бъдат живи и здрави. Албанско, кючи климе, шугар. От София за Мария Миния специално. И за бежето за Римската стена специално. За камица ме цяло фамиляке. Те ощенте келен. Кючека карабела от оркестъра. И от София за Ани Спицално. Final.
Pozdravite se, on Вано и Стойна, за Чорбаджиите, за малката принцеса София, за цялата фамилия, за всички гости, нека бъдат живи и здрави.
За офмите, днес и специално за чорбачите, за малката принцеса, за всички гости, за цялата фамилия, нека бъдат живи и здрави. И най-неви. Кючека Тарикаци, специално най-новия кючек на оркестъра, за цялата фамилия.
Чорбаджиите, за най-щастливите родители, за малката виновничка, за цялата фамилия, за всички гости, нека бъдат живи и здрави! Thank you.
извънземно. Thank you.
гости, за цялата фамилия, нека бъдат живи и здрави. За цялата фамилия Методия ви 20 точки за оркестъра. И за Галин машината. И сега Бръчеденги е Караленги специално.
isi Mercedes, Mercedes Që në lakë të këllë shumë Në lakë je gjithi Mercedes, Mercedes O do vata një kje Pos në të giri Mercedes, Mercedes Gila bena sa kje Arte a gjithi Mercedes, Mercedes Normal në kuve la ilu popor Gjene si atë ne kësër Po shukare më pole Këtë atë mozin e jam Всички гости и за нейните двама сина Мерцедес, Мерцедес. И от Ромео за брат си Севги, който се намира в Германия специално. Че не на Саво, Борда Саво, Олеи си Мерцедес, Мерцедес. Че не на Геда, Геда, Шунел, Егеди Мерцедес, Мерцедес. Mercedes, Mercedes, y la vela saque, a que ya llegué. Mercedes, Mercedes, normal no tuve la ir un poco, pa que no se han de casar por chocar el poder, que da voz y ni a marca, auto. Mercedes, Mercedes, ojo y chachi, deja de que nadie clase, ojo y chachi, deja de que nadie clase. De que nadie pasa Oh, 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 y ya chico Deja de que nadie
за всички гости, нека бъдат живи и здрави. Таророси, Перомна, Хилески дуе, Чайнги специално. Емлески дуе, Праленки, Хилески Даденски, Емлески Деяки специално. Е цяло фамилияки Таророси. Емлески Пеяки специално. Е цяло фамилияки за Лъки Смукача. Таророси специално. О, също преди малко. Thank you.
катар, на чот аре проблему, рапе но маге. Йо петници с бурдоза левке, ето е пралеге. Ебе ческе, тайбе какоске, гогоске. Каля шо прим пелета цело малава. Бурдеше за ленге бур, ни качунке, ни други рача, ни кони. Чорбаджиите ще минават с погачата. Mas isso volta só, só e para.
Компания много специално за чорбаджиите, за малката виновничка, за всички гости. За Сопка и баби специално. Надига на лето
чорбаджиите, за малката виновничка, за всички гости, нека бъдат живи и здрави. Хем хоро, хем кючи. Кого ще да рано събали? Повече да бие на кючи, вика момиче. Se nós que eu sou fiz, nós me apito, nós me sentamos.
transmissão. Maníssima cuixaia, lelês armei, lelês armei. Maníssima cuixaia, lelês armei, lelês armei. Sobe as milhões de sono. Ако обичам всички гости да си вземат местата, започваме с даряването. Пано Чорбаджиле, ако може да нямаш и да гости, малко по-бързо с даряването. За да ни стигне времето в ресторанта. Бисер Бодрия в Столева. Сада Бене Селева. Омлето подарява Бене Селева, нека бъде живи и здрав. Вашето малина подарява Солева, нека бъде живи и здрави.
само, само, няма 50 лева. Иван 50 лева. Бате тихо и негото семейство, 100 лева, нека бъдат живи и здрави. Dingoza 50. Sali. Хайде, Мариан. От Живко за Боян шампиона. Живко 50 лева и 30 лева за оркестъра. Кай понад габи, е поя не те ти, не те ти.
Ега е живи ден. Гомо 50. Я шумар шумана, но ме сочи на баба. Ме сочи на баба. Ваня 30. O Chico Bini la mani, cai bonat cabine la, cai bonat cabine la. Te dica per un don, boia nel lume. Faccio da bene se. Marina Emilia Soneva. Soltana Pérez Seneva. Ali, despitam-no seu boiado, bom givoto. Olha Pérez Seneva. Sergo Podoriasco, le manejo por el GPS, bravo.
vaše ise. За чорбачите малката виновничка за цялата фамилия Мерцедес, Мерцедес. Oh,
Alexandra. Taj penu konenge, elo konenge. Obeni smiljan, podrijan, sto nevane, govoru čivi zradi. Осем Болериан Солева, нека бъдат живи и здрави. Елмас Болериан 50 лева, нека бъдат живи и здрав. Айде, Кюченко, Шугар, беби. И сватица и жена подарил 40 лева. Живко 40. Рожан е със Здравко.
се намира на Малдивите от негото семейство.
сега искам само барабани, Филипе, магате ти лярезне. Те дигне Зарчо Кюпе. И за двете сватници смецана. Бабата Живка и Руми подариха 300 лева и 3 грама златна гривна за малката принцеса. Нека бъдат живи и здрави! Люба Боската 100 лева. Желани Серго подаря 100 лева. Нека бъдат живи и здрави! Бам, подаря 50 лева, айде певи брат ми, башала мане роменге, те отлива стенца. Дари Розе Принцесаке специално. И дари София Ерозаке, ем дари Розе Софияке. Ресофия на Кепранески и Серговски. Рози Сергов, благодаря от места, не бъде като живи и здрави. Ovačo, Kardo, Ovačo, Najsi,
Петрич държава. Един кюстендилски кючек, пепи. Лева, нека бъде жив и здрав. Продължаваме с следващите даряващи гости. Дрянка. Жаме със вече до него да съм друга. Айде, Пепи, шикарки чеко, поправо.
Четинади Бодоян, 180 лева, нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с следващите даряващи гости. Продължаваме с нощите дрянка. Айде един хубав кичек, пепи.
още благодаря. Златни обици и 100 лева, нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с Лелата Вили. От София за Тихомир специално. За най-добрия каскадьор. Ето това е. Айде, Елзура Локюченко. Вили Болари, 200 лева, нека бъде жива и здрава. Златка и Сашка да заповядат. От Бате Тихомир специално за чорбаджиите, за цялата фамилия, за всички прекрасни гости.
и да деца. Мариане, слушай пението, да не много си. Ало Живко специално, ало Живко специално, бе паленге, бе цело фамиляке, бе депенге, бе нуконенге, бе чеяке, принцесаке, тескере ромнаке, шампионкаке, а най-бутпену коске са Боянка, ралията са принцо. Айде! За Весо, за Лешката, за Ванчо, Карчо такси и за Лалето.